Главните преговарящи на Европейския съюз и Великобритания започнаха втория кръг преговори за британския развод с общността, като двете страни изразиха желание за диалог и компромиси, където е възможно. Мишел Барние прие в сградата на Европейската комисия Дейвид Дейвис, министърът по въпросите на Брекзит на Обединеното кралство. Барние ще окаже натиск на Дейвис да се съгласи страната му да покрие финансовите си задължения към Евросъюза и да даде повече подробности за британския подход в преговорите, който остава неясен заради вътрешни противоречия в кабинета на Тереза Мей. След като си стиснаха ръцете и позираха пред камерите, Дейвис и Барние акцентираха върху необходимостта от ясни и прозрачни преговори. Имахме добър старт миналия месец, но както Мишел каза, сега навлизаме в материята по същество. Обсъждаме четири категории въпроси – правата на гражданите, финансови задължения, формални юридически процедури по разделата с Европейския съюз и отделно Северна Ирландия. За нас е изключително важно да постигнем добър прогрес по време на преговорите, ясно да очертаем различията и какво можем да договорим по тях, но и да определим сходствата и да ги подсилим. А сега е време да се залаваме за работа и да доведем тези преговори до успешен край. Трябва да проучим и сравним позициите на двата преговорни екипа, за да постигнем реален напредък. Както знаете, работим по правата на гражданите, уреждане на финансовите въпроси и технически въпроси по напускането на Великобритания. Втория кръг ще продължи 4 дни до четвъртък и ще завърши с изявление за медиите. Лидерите на Европейския съюз опитват по всякакъв начин да минимизират икономическите и социалните щети, които неизбежно ще последват след излизането на Великобритания от Съюза, като договорят най-изгодните условия за своите граждани, стоки, услуги и капитали в пост-Брекзит епохата.